Двама тръгаха да изпреварват. Днеска да купа гумите за Space, който ще си купа лятото, примерно. Или камион. Не да докарам премии за ченгетата. Он е пич, много смело си кара в лявата лента. Бая дръпна, ама... И кара много бавно. В принцип. То не се усеща на... на камерата изобщо не мога... един светка много яко отсреща. Значи има ченгета. Дано не са го видели то пич къде изпреварва. Много яко свети. Аз ръката ми беше така мигача левия да го пусна. Обаче... Явим сега къде са скрили галовете. Те са те така на изходите на паркингите по принцип. А, явища мустанга. Отде мина още един, само че бял. Такъв пак с две ленти. Къде са ченгията? Аз не виждам ченгията. А то пич как светкаше, яко няма начин да няма ченгият. Защото от един километър светкаше, то явно виде ония, че изпреварва отпред. Освен ченгетата да са видели и те и да са тръгнали по него. Защото пича вече го няма в лявата лента. А, някой ме беше питал, сега стих, в коментар... Не, или налично, или в коментарите,
ме беше питал за магнита, какво прави, къде се слага. Това е информация, където на вас съм сигурен, че нито ще ви се наложи някой ден да я използвате, нито пък ще ви е полезна по някакъв друг начин. Ама поне ме питахте. Магнита се слага на датчика на километража, на скоростната кутия. И той го блокира автоматично, абсолютно тотално. Значи километража седи на 0, оборотомер, всичко си работи. Само километража не отчита. Когато си на магнит, автоматичните скорости се включват, нали, сменят си се автоматично, нищо, че километража седи на 0. И фактически на магнит тахографът ти отчита, че си на пауза или на работа, зависи как си го оставил, но не отчита каране. И мога да караш с 200, ако искаш. Ей, гледай къде са станали ченгет. Е тук в ляво. Виждате ли го? То беля Реното. Виждате ли ги с камерата как са станали? Има друг вариант. На Сканията, примерно, е първи бушон. На Дафа е 20. На всеки камион е различно. Вади се бушона и когато се извади бушона, значи абсолютно таблото умира. Абсолютно нищо не свети, нито лампи, мигачите, като пускаш мигачите, мигат навънка, тук на таблото не светят. Никаква индикация няма по таблото, тахографа също е абсолютно мъртъв. Но когато си извадил бушона, пък имаш само ръчен режим на скоростите. Ръчно само мога да ги превключваш, автоматика не работи. Но пак мога да си караш 200, ако искаш. И готино, че разполагаш с мануала. При ръчното превключване на скоростите е много по-пъргав камиона, защото не се сменят на 1000 оборота скоростите, мога си ги ръчкаш на 2500. Та така. Нещо друго да се сета, къде ме питахте, но не имам никакъв спомен. Ако се сета, ще кажа. Не, как ми се доспа. Мутлявих се цял следобед в гаража. Какво цял следобед? Аз се прибрах към, да знам, 10-11 часа. Аз качих там едни клипчета как се прибирам от Капаросо към гаража. Да знам, да е било 11 часа, може би. Там нека, 11 часа. Тръгнах чак в... са в момента 6.15. След товед аз съм карал 2 часа и 51 минути. Значи преди 3 часа съм тръгнал. Значи е било 3.30. Значи от 11 до 3.30 съм отлявих гаража. Ходих по магазините. Къв съм застрелян. Ходих до банката, а не отидох до този магазин да си купа една камерка, бе харесал. Къв съм застрелян. Много готина, High Definition камерка, пак като тая по същия начин се отваря. Такъв дизайн е почти същия, само че е на половината. Много мъничка, много симпатична и снима High Definition. Та не че е тежка, тая също е лека камера, но она е на половината по-малка. Аз е така като държа един час камерата, все пак има значение теглото. Защото ще вземе ми се атрофира некои вратен минискус. Какво викаш, ще бие къмчето? Не вратен минискус, ами чай бе, какъв лав такъв използваше, не мога се съд. Аз не знам, това пълна лудница, дават ли го още.
Аз като си бях за нова година, си бях записал много серии на пълна луница. Ама най-никакви спомени. Оха, кои серии са? Или, аз не знам даже те номерирани ли са. Те май само има по дати на излъчване. Jaguar и то уникален. Гледайте сега, за леките коли 110, за камионите 80 и това пае за камионите. Ама тук на френските синдикати не им пука. Те по принцип френските шофьори си карат 80. Те на магистралата много редко... Абе не, сега напоследък си карат. Ама преди да видиш камион да върви с повече от 80 км в час. Френски, заврай. Та синдикатите, ако напънат, тук камионите ще са блокирали шосето и ще седат камионите, докато ги занесат тия знаци на вторични суровини ченгетата. Само че явно на никой не му пука, защото единствено еди, испанци, португалци, само от те бързат. Французи нам отдрема на една работа, че има знак, той няма и да тръгне да те изпреварва. Той си кара с 80 и... It's turning on the right. Много готина песен. Та песен как ми въздейства, направо е истина. Я вижте, отбиха шосето, то вървеше е така, помните го. Тук направиха отбивката, сега вървим по отбивката и в средата ми е много интересно какво ще направят. Ресторант най-вероятно и пъти ще минава през ресторант. Да. Точно така, като на магистралите. Ето тук, е това е пътя стария. Вижте ли го и вече сега пак се включваме в него. The day before you came. Тук нещо правят, ама... Е, тия португалските таксита, много пъти сме ги снимали. Не знам сега колко човека има вътре. Обаче всички са с табелки такси. Сега не знам дали как отчитат тук във Франция, но... Или са някакви линии, където ги поддържат. Примерно Лисбоа, Париж. Не, ми да. А между другото, Лисбоа е много готин град. Най-уникалното съоръжение, през което съм минавал някога, е моста Васко да Гама. 18 км е дълъг моста.
Много уникално съоръжение, много готино. Иначе португалците като цяло са... Абе всъщност те са владели половината свят едно време. Те сега имат много колонии, но... Да... Примерно в икономическо отношение изобщо не могат да се сравняват с Испания. Испания в момента може би номер едно в Европа. Не може би, е номер едно. Със сигурност пред Германия и пред Франция. Португалците са далеч по-назад. Повече са келеши, такива като българите. Ама има и готини от тях. Аз не съм ходил в Португалия от... Да, я знам. 2005-2006 година май за последно съм ходил в Португалия. The day before you came, it's turning to life. The day before you came. Чай, бе, тъпак! А, нищо, а е това.
¿Dónde está la gata que no habla aquí? Tira pa'lante. ¿Dónde está el colillo guillao de maleante? Vamos pa' la disco para hacer el escante. Ahora, dale pa' la barra, loco, que te voy a pagar el trago. Mira aquella gata que te están mirando. Vamos a tirar la vía pa' ver si ganamos. Ahora, ¿dónde está la gata que no habla aquí? Tira pa'lante. ¿Dónde está el colillo guillao de maleante? Vamos pa' la disco para hacer el escante. Ahora, dale pa' la barra, loco, que te voy a pagar el trago. Vamos pa' la pico para hacer el escante. Ahora, dale pa' la barra, loco, que te voy a pagar el trago. Mira aquella casa que me están mirando. Vamos a tirar la mía pa' ver si ganamos. Ahora, бандата, аз ще поне падна батерията на камерата, да сложа, имаме 48 км, докато се включим в околовръсното на Бордо. Там ще снимам целото околовръсно, там екшен, нали знаете. Тук нищо, може да си заспиш от скука. Промо по...